Валентин Кулев е завършил стенопис в Художествената академия Николай Павлович, автор на пана и стенописи, самостоятелни изложби, както и църковна живопис. Повечето от платната са рисувани през последния месец, белязани от трагичните събития в Украйна. Идеята то е очевидно и ушеслъчно, че каквото и да се говорим, то е тема номер едно. Война в 21 век между братя и все наши братя, едните и другите. Това е идеята. Иначе повода е, че вчера станах на 73 и без това бях решил да правя изложба и някой ме питат, ама ти от кога я готвиш? Ми тя е... Войната оня ден избухна. В изложбата са включени и графики от побратимения с Шуменград Херсон, рисувани през 80-те години на 20 век. Словото за откриването е на журналистката от Радио Шумен Миглена Стефанова. Тук сюжета, който разказва тази изложба, минава през метафората на изгорелите къщи и техните вечни обитатели – котките. Аз много силно се надявам, че този път тази изложба и това изкуство на доцент Валентин Кулев ще обедини хората, не ще ги разделя, както нерядко се случва. Изложбата ще бъде открита на 19 април, вторник, от 18 часа.